Подготвена е и предстои да бъде утвърдена и приета областна стратегия за развитие на културата във Варненско. Това заяви за телевизия СКАТ заместник областният управител Илиян Карагьозов. Регионът е известен с богатото си разнообразие от културни археологически музейни обекти, множество различни фестивали и панаири, показващи обичаите и традициите на няколко етноса и групи. Целта е да се организират възможности за добавяне на нови прояви в културните календари на общините, като те са съобразени с спецификите на всеки различен район. Това би улеснило развитието на други обществени и икономически сектори, като туризма, например. Много добре знаем, че отделните общини разполагат с различни възможности. Тук разбира се различния вид туризъм, който може да бъде включен. Коментираме дали ще е културен туризъм, дали ще е морски туризъм, селски и така нататък. Действително да създаде, приеме такава стратегия, вече на следващия областен съвет ние ще я приемем. Тя е написана от специалистите, съобразена е с общинските стратегии по култура и с което да се даде една цялостна визия за развитието на културата на територията на Варненска област. Стратегията е крачка напред в организацията и подобряването на връзките между общините. Местните администрации обаче трябва да са по-активни по програмите на Европейския съюз в тази област, да предлагат качествени проекти, за да обогатяват културните си календари, добави още Илиян Карагьозов.